22 годината в моята нова вида, където в днешното видео ще одаме в парк и ще дръжаме много яки камъни. Ще вземем на кесенце и се гледаме ако ще излезем от дома. Излезем на дома, одаме на парка. Брат, шо е ово? Колко пари? Що не знам дали има въобще тук 1 евро, али 1 цент. Кой зашел, мислам? Это как вы стали? Старый парень. Ой, чудно. Ко. Не знаю, где-то... Гам, чисто мислам. Там имаше канти. Можешь са... сакара да го пробват, да го просто да го рецепират. А я съм ги спречил. За малки парите. Това беше малце чудно видео. Сакав да снимам како налагам камъня и да ги дизайнирам на них, да църтам. Али окей, брат. Добро живо. Ако ви дадох ново видео, ставите лайк. Малце по-чудните, ако не дислайк. Подскажете се на канала. И ние се гледаме в наредното видео. Чао!